кюпетица, опитаме се да свалим фар. За да стане това, има два болта отгоре, които се махат и се развива леко този, който виждате долу. Опитвате се да дръпнете фара напред и фара не излиза, тъй като ето тази кора пречи, фара мърда, но реално пречи. За да успеете да свалите фара, трябва да дръпнете леко бронята напред и тази пластмаса трябва да я освободите. Единия болт е ето тук. Тук. Втория е ето тук. И имаше още отстрани един. Ето там. Когато го освободите вече и бронята е леко напред, това нещо пада надолу и по този начин двете парчета се освобождават, фара с тази пластмаса се освобождават, по този начин може да дигнете хубаво фара. Ако не дръпнете бронята и не махнете тази пластмаса под фара, която е, фара в долния край има извивка и влиза зад пластмасата. По този начин фара идва напред, но не може да се вдигне нагоре и не може да преодолее тази черна пластмаса, затова е нужно да махнете и бронята.